Здравей, така че сте Болесен ще играем на баба Гранушка. Ето я баба Пастушка. Нека да започваме на баба Гранушка. Много як сезон. Аз за първи път я играм. Yes. Хайде, тръгваме в баба Пластушка. Окъщай. Добре ден, едно. Ето ме. Хора. Ето ме вазата, хвърлих я без да искам. Bueno, как можеш? Ама, аз пак ма видя. Не, остави. Да, остави. Юбе, но как се смееш? Мисия коп. Не остави капак. Хората само ме гледа. Баба Пластушка. Та баба Пластушка само ме търси. Къде си? А колко капани става? Добре, хора. Успях някак си да се използвам някъде. Хора, част от пушката. Нямам отверка. Не знам къде е отверката. Къде ми беше парчето от пушката? Не съм се настръхнал. Пригответе си, напомням ви да си приготвите памперси.
Мале. Няма да ме намериш. Баба пластушка. Where are you? Не мога да ти кажа. Хора. Света ми е да я затворя. Ма как ме намери? Баци багранушкото. Ден 2. Еми де... Айде. Ден 2. Лош старт. Призема си. И вазата още не на земята. Lucky shit. Аз знах, че та баба пластушка идва. Ех. I see you. Що ме виждаш тогава? Къде съм? Ай, кажи ми са. Отминай. Втори опит да я затворя. В сауната. Ето я. Иде. Чува ми малките мизерни обувки. Как идва. Айде, бабо, чао. Лек ден. И аз бе хора, само мога да си лутам из къщата. Where are you? 1 минута ми дава. Добре. Старт. Так, кога тръгнал? Затворено. Звънче. Добре, къде са? Ай. Ибре. Кода пиша? Така, кода пиша?
Ма аз тук ли си пиша домашните, бе? Ю. На най-дясното място в света си пиша домашните. Точно в една дупка. Това ли заслужавам, бабо? Бабушкирче. Айде, бабо. Пак да те затвориме. Да имаме още една минута. Ладракс. Нали ли, бабо? Най-накрая. Отиде. Чивай. Чао, бабушкерче. Така, души се. Самоуби се. Бабушкерче. Мръсничко. Сега, тук пише 1-2. Една минута, пак. Добре, приемеме. Поне имаме някаква свободна минута. Още една част от пушката. Мале хора, но съм надухан. Къде си, бабош, фантапулеш? Аре бе, бабоче. Бабушкерче мръсничко. Ела да си правиме гонка, бе. Искаш ли гонка да си правиме, бабушкерче? Пача? Къде си, бе? Тям ли си? Тя въобще освободила ли си? Там къде я заключих, бе? Да си правим гонка, цак, раки, так. Пепе, види в стомаха, бабо, капка ми трябваше от тебе, бебе. Майка ти стар! Да, че ме хване, бе. Чао, бабо. Да си правим гонка, цак. Опа, рака, так. И хора, абонирайте се за канала за още една част на Баба Пластушка. Въобще успях да се махна и тя още ми говори някакви неща. Всичко е с главата надолу в тази къща. Чао!